Най-емоционалният момент за мен беше стъпването на стълбичката, тъй като тогава всички емоции бушуваха и нахуха на куп в мен. Вече знаеки, че България е над всички, всичко останало е по-долу, без значение с какъв ресурс, с какви средства и с какво разполагат. Доказахме, че колкото и да сме малки, когато сме обединени, можем. Докато се качвах на стълбичката, точно мислите в главата ми бяха да, можем, направихме го. То едни думи на Валя Балканска така бяха ми се загнездили в съзнанието, че всички могат да станат и да стоят на крака пред малка България. Като поемам дълбоко въздух, затварям очи за няколко секунди и си казвам, че няма какво да се обърка, защото сме достатъчно тренирани. Ако искате да усетите емоцията от игрите в Париж, участвайте в играта на Алианс за двойните билети на Фейсбук страницата и в Инстаграм.